беше българин. И какво? Дам... Алло, ще я лавим с тази снимка, приличаш ли си? Ето. А чакай, така едно до едно да видим. Ти си, нали? Ти си, бе? Тук съм много грозен. Що бе? Ти си по-хубав, нали? В разцвета на годините си. Решето съм и... Аре, сложи тука, yeah. Тука бех като бех футболист. Да, бе. А тука, бате, ти... Да. Той ли ми каза това дебеличкото момченце? Да. Кое? Аз ли? Ти ли ми каза, че си от Силистра? Аз съм Иво. Иво? Да. Това е от Силистра. Я? А, това там на площада. На игрището. В Силистра. Да ме бе майката на площада. Това е стадион Дружба. Да, да. На стадиона. Ясно ли това казвам? Чакай, чакай. Това тук на Алеш минало. Я, женат много. Я да го видим, Алеш. Ето това кажи. Кажи. Абе, действително си убава. Но, тук без грим, нали? Нема грим, нема такова. Айде, да ще буката. Ти знаеш ли? Знаеш ли? Кой? Аз бе са. Я. Искам да те питам. Азбуката, колко българската азбука, колко цифри има? Цифри или букви? Букви. 32. Не, 27. А, и ай, кажи. Кажи. Аз буки веди. Ага. Ти? Кажи азбуката, А, Б, В. Само това ли? Аз тук знам, дозвър. А 15-та буква как се казва? Не знам. Кай. О! Я кажи цялата. Добре. Верно. Ой, бе, ой. А 19-та? Мисля, че беше копеленце. Беше ли цъбе? Коя? Ц или не. Коя буква? 19-та. Не. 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 Аз Ц иска. О. Ясно. П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ц. Да, Ц, Ц. Ц, да. Ц, Р. А 27-та коя? Е, това много трудно. Коя 27-та? Батенце. Да. Не искам да се излагам, ама не беше ли Ю, Я? Тия какви букви са? Я е последна. Тя ли? 28-ми, 27-ми. Ево, че прави, дай ще стисни. Това е приятелство, Лош. Приятелството ще бъде на седми, когато ти няма да имаш една стотинка. А ти ще имаш. Алеша ще има пенсия. Аз ще взема и ще почерпа. Колко ти е пенсията, бе, Алеша? Батка, кажи до кога ще я взимаш. Аз ли? Не бе, кажи, мали пенсията. Пенсията ми е 300 кин. Ти какво си работил? Футболист? Аз никога не съм работил. Той бил футболист. А, бил си футболист. Да. Колко гола си карал през живота? Пътенце, къде е она кутията, синята кутия? Нали ми каза да я върна? Дай я! Носи уроки!